Zdravíte, priatelia. Dnes sa s Krisi izdva taká téma. Ešte chodím kam jazovir Dušanci. Тука нагласихме, Криси нагласи камерата под нов ъгъл, защото онзи ден пак снимах и видях, че всичко друго се вижда, освен мотора. И не ми допадна този изглед. Сега отиваме да измием, да заредим моторите. И... О! Се поправяме. Отново на... Е, на... Онзи ден съм снимала на таймлапс. 522 снимки. Направо ми стана лошо, като видях. И съм се мислила, че е на клип. Ала, не. Но вибранска работа. Антонио си продаде мотора. И се надявам в най-скоро време. Защо? Какво правиш, приятел? Но знаете, кой няма да минава през център? Да, ми напълни го целия. Да, то нали е много голямо. А, бе, Крис. Искам да ми се похваля. Да ви се похваля, че си поръчах микрофон! Здрасти! Да, поръчах си микрофон. Поръчах си адаптер. И още една батерийка. Защото не е работа с една. За нищо не ти стига. Върля дъската. Този казан. И хвърляме! Залепи се. Добре, поне се опитах. Опитах. Твоите ръкавици. С Криси спихме водичка и си сменихме моторите. А това GoPro е чисто ново и не разбирам защо забива. И замръзва всеки път. Как да карам, за да се вижда? Не, това ми е много неудобно да гори. Много гаден път. Мале, ето тук имаше една отвратителна дупка някъде. Бяхме с Ямахата и... Но мен вече ми се ревеше по този път. Защото Криси караше 60, 70, 80. Тук не знам на къде съм. Надолу. И да, служебен път пишете. И Криси караше на мамка му. Аз отзад, не знам коя беше, там някъде по моста, на някакъв завой беше. Много гадна дупка. И там вече ми изпаднаха бъбри. Направо ма се сипа тогава. Бях на лев. Много ми беше гадно, не знам защо. Защото като така се отзад на ямаката и съм на 3 метра над земята. Направо превъртах. Да. Ей!
사우드 스카이라이브 오겠어요. 너무해. 그래서 무당과 스리바 그래 빠지고 그 뒤에서 내고 사에 무어베고 있는 가짜로 이 사람 누구 가라마 이 무당 사세다 가스가 또는 스톱바이 티피티피다 너무 떨어지는 스리바 말해 너무 소포하시고 가와 Спирането по короната на Добрави. Много обичам хората да ме дяпат и да се чудят до последно дали са на момиче, момче ли съм. И с изгоновията им, когато си махам каската и виждат, че съм момиче. Малко трябва да си намаля ногтите, защото ми е малко тясно в ръкавиците. Да. Те ръкавици навсякъде падат. Тръгваме си! Не, сега навръщаме, ще минем през Копривщица, няма да е по същия път, много важно, малко да разнообразим. Добре бе, цял живот, едни огледала ли не мога да нагласа, много се нервя, всеки път ще се кача и се размести. Нещо не ми трябва. Я почна да ви казвам, че е време да си направя една рекламка на 120-та че се продава. Продава се това хубаво моторче, но на някой отговорен млад моторист, който се обади и се обкара отговорно. Точно много си го обичам и само да идват сериозни бъдещи мотористи, които ще се отнасят толкова добре, колкото се отнасила и аз. Защото съм виждала такива дюкове в Пловдив. Тука! Някакви дупки, падано! Въобще не мяза на мотор. И просто няма да мога да го преживея да си видя един ден и моя мотор. Защото това ще стане винаги първият мой мотор. Ай, нови! Още го чувствам пак като моите мотор. Това отпред. Както казах, още и бебе, не съм го свикнал. Толкова. И така. Да, който има интерес, ето го моторчето, перфектно, без забележки. Купила съм го чисто ново от Еди Мондо.
dibujo el fútbol. Y hasta que todo caduca, no hay paz de la vida de fútbol. La paz es de Strakovka, paz es de Ricardo Smidari, de Uomove, de Femboria, защото беше изтекла за страховката. Така се сей да го продавам. И така, ама заради пандемията ми се отмени шофьорския клуб на две категория. И по-това накрая от два мотора един не мога да карам. И сега направих си... А, да нямам. Направи си за страховката на мотора и си дискам. Ние май наближаваме с приступка. Така като някакви... А! Много съм точна, бе! Марлен GPS! Познавате ли? Тук сме на някакви... военни бази. Дойдохме да разгледаме. Там отгоре пише внимание, не преминавай. Какво това кабел? Жит. Нещо. Не преминавай, стрелям. Ли какво пише? И там горе има някаква военна база. Ами, приятели, видях, че няма много материя. Ние се прибираме към панагирище вече. Казвам ви чао. Вече като един истински влогър трябва да си завършвам опроваващо видеото. И ще ви кажа, ако ви е харесал този клип, ударете бутончето лайк. И се абонирайте за моя канал, за да гледате още мотовлогове с мен на някакви интересни места. И се надявам днешния влог да ви е харесал. От мен, чао!